15-годишна. Лъчезарна е. Ето една опитна състезателка из Баса от Румъния. Наблюдавахме и на световното, и на европейското миналата година. Егер с разпълни крака. Тук се отличават веднага руската и румънската школа. Те не направи нито един въртеж в обърнат хват. Не използва кръгомите, които видяхме от холандката, от украинката. Всяка страна си има характерна школа в гимнастиката и си личи. Дори да нямаме емблема на трикото си, няма да объркаме от коя страна произхожда състезателката. Сандра Избаса е бронзова медалистка от световното първенство 14-320.